Тука, другото. Не знам как спято. Още един не го подкрепи.
организирайте се, айде! Всеки с човека плотно! Айде! Дайте местата! Три има отзад, няма вижда, два ме е един. Добре си местата, хора! Трима се защо това, ари върните! Пай се малко, бе! Майки таз. Разберете се! Няма скоро, що маме? Браво, Саш! Сам! Браво, сам! Не само ние. Okay.
Един да дойде към центъра. Синьо! Една врата по-ниско беше. Много се очисти, много се очисти. Другото! Thank you.
razy. Zdaj še dvonka se trenar. Както казва Чичо, изправете паса, момчета. По-добре, беше да си пътвам. Аута вратаря с ръка. Сам, дуспа! Няма, няма. Двама, отворете се двама до клюк. Изливайте ни в клюк. Hey!
не връщай. Ники, иди напред. Тачус. Върви, върви. Зад. Той ще покрие този фланг. Смяна! Добре, после. Дареш, дали човек. Влизате си много към вършно здравко. Но те става с хорошо по време. Да, така ли? Да, така. Преди сме. Не. Дай да мърди. Чисти, Жоре! Идва. Дясно. Виж дясно. Дясно, Бояне! Аре, аре, скрити се. Аре, някой да иска тази топ. Върни, върни! Един там има на покрит! Жоре, бори!
там. Зелено. Alex.
Vamos!
влезе в колата. Да. Абе, гледаш ти! Добре, добре.
Гоце, бягай, Гоце! Петко, аз след нас, виж, сега тук! Чакай малко, чакай. Давай!
Да, та още една крачка назад, страната. Край на матча, поздравете се! Браво, Кохма, браво! Браво!